спомка човек да ги дърпам. Не мога вече да издържат, смисъл, не ги ланшотваме, нека си сад. Я опитай ти и сред. Малки, ай ти помогни такъв бъде. Джонга, ходите за шубене, кое цвете. Я... Привикай ама на какво едно сам. Ими, чай да намер. Цвете или комплект? Е, то кон ми излежа много агресивен, брато, чай. Я чакай, сега да видя на кое цвете. Чай. Е, тия цветята ще бъдат повече от конето, момче. Ма няма как да пълна само едно. Е, чакай, я... Какво чакай да има тази? Модул... Е, това мече. Е. Мамо, виж как изглежда меча, бе. Е, ти мече. Къде си? Я. А, бе, те, жокарко! Аз го хилнах вече това, бе. Добре, айде. Няма да умреш толкова лесно. Е, някакво ме гони отзад, ела малка, ела да ни удари, ела да виж, виж, я, гледай, е. Маре, джонгът, виж да пада бъфа, не взимаш никакъв експеримент. 12 000 демидж ми прави. Видехме, че няма да убия, е. Ама бос, че сигурно ще ме гръмна. Е, ей го, специално. Мале, торки, на чатър ли, е? Ела вътре в молта на трябваше флеш. Това ще ще да истинския тест. Батери експлозии in the face. Чай, че изпускам бъфче тук. Мале, брат, какви айтеми падат? Направо 100 хи кръвле. Не знам дали да не хвала да сложа още един one hand. Слой си на нас тук. Можете, тук нищо не ни правят. 57. Аре, виждате. Дръчка ги малко. Махи. Аз съм умрел за сън. Махи иска да говори с облаче, въртлей, добре, бе. Да излезе някой дивка от там. Фаура си ни познава, да бе. Wave Regeneration и Dodge. Ще да сложим демидж тук. Някакъв танк е, бе. О, шет, това така ще почне. А, легендарен амулет. Дай! Сашо, представи си да умра от това заради... О, човек. Да на някакъв як. Още не съм го видял, че... Оле-ле, гледай какъв амулет, момче, гледай. Танкер? Мене ми падна същия на демо хантер от ДР. Брато! Точно, каквото ми трябва сахар, разбираш ли? Супер дебелия. Значи мога да си сложа още два джема в гащата, човек, да за допълнителна здравина. Само трябва да видим кога. Ти виждал ли си ги тези гащи на жив? Между другото, на къде трябва момче, аз тук не ми разкрита картата. Е, тук не съм. Е, че там на врата той не виждам какво се случва. Та е някакви ги зашумим от тях. Абе да отворим някой рифт. Аре на рифт върнам, в смисъл там ще умре. По-голям шанс има да умре. По-голям шанс има да умре, ама се та. Не бе, щом не ви ланшотват тука, би трябвало да мога да отсъдете. Ма, Даниел не е достатъчно мъж да се пробва да ли го ваншотват или не. Я отиде, бе. Той е 58 лева, бе. Я си слагай това там, за да не мога да ваншотна ти хвой тестове. Важното е да тестваш. Това се свършва, човек. Бе, то мога как тече човек, не мога повярвам. Това е. Мале... Ако кажеш, отвори меж, бе, не се тая, ма. Ами няма ли мога ги разлупи, бе? Де е текст, бе? Ма, знаеш какво? Дали
енчантна тук едно, смисъл да не сопне едно оръжие. Аре беше сокове са. Но брато, 122 хи кръв. Дай да им се шпивам. Стара едни 26. Отвори ли ти? Отвори, май. Само ако умрат, ей. Дай правим тоя рифт, ако трябва утре ще довършим човек, 14 лет. Да, да. Давай, то е така, то рифт, ако му направим, те ще ставят почти 7 лева. Всичко мина успешно. Ма, сей, сей. Бра, чай, че ми зарежа по 20 минути и полудавам. Чай, че то сега се падна от тия най-саднатите. Духове има, да. Не. И от тия с метеорите. Ако, около мен. Ако дойде и ни праскат духове от време на време, ще го справим какво. Вече и двамата имате сейф. О, виж ги тия. Ама ти не... ще го пребил в то. Колко ще го представим ти така. А сега тия на теория на кой са? На лошата ли са? Ето тук е кладенец. Ние нямаме теории. Значи са от лошите. Фак, ние сме лори, брато, на рифт, гледай. О. О. Има... Гоблинаш ли е така? Засипай. Даниел, какви са тия блестящи работи? Ма, бе, как се набръскаха два работи? Колко кръв ти взеха? Но... Лук, сега ще ходим сме на спек, докато ти едно време държат на бой. Истинско оръжие, брато, да изглежда. Я, кое е това, бе? Е, това няма трансмога. А, о, и какво е истинското? Ай, това, ай, не знам, истинското е оня меча да ти изглежда като Lord of the Rings, да го загубяват меча. Да, садовинка. Ма, ти ще си толкова дебел, брат. Ми, защото служих на какви айтеми да бъдат. Еми, то и аз имам, къде имаш то 22 000 кръв. Еми, джем в каската да е за 20% лайф. Имам 5 маркиза в мен, един е в такова. Ма не, глед, извинявай, ама мен е това, ми е 320 статс амулета, чувак, глед. Да. То амулет е бати изръцки. 59. Това да не още дигне преди мен, то е по-напред. Аз си има един барбер, бе. Е, че ти като мърт стават на прилепи, брато, тук едно. Това не са тия май, бе. Е, има, и ще изкачаха прилепчета от някъде. Има и от уния се намират. Добре, че свърши се търгъвния народ. Добре, ти почна по-гаден. Бе, то не беше чак тук. Бе, за такива лайтнинг изроди. Мене, лайтнинг резиста ми е на ова. Внимавай си тук. Ето, не убия вратата, бе. А тя прави... Оооо! За 40 000 ми пусна, гледай! Но това ще го прати да бият на... Човече, бах ти пулса. Заклевам се. Аз ще пием пълша, не бал съм. Кой ще пие с Тюхен? Сали си. Треба някой доста заблуден. Скис, колко интелект и виталити е, момче. Не мога да цъкам, като тръгна да цъкам и тичам надолу. Е, човек, това не ми дава тъфнес даже, бе. Глега и тоя малки почина да тича бързо. Бати гадайте малко, бе. Вич, доктор, един от най-бързите герои, бе, муче. Със спиритлок, бе? Със спиритлок, с хорофайя, със спиди инкриса.
С кое, с кое, с кое? Я разкажи. Ще ти разкажи утре. Horrify. Утре, утре. Що няма бошчета, ме? Те са опасни тия бошчета за вас, как тогава. Е, отиде за трилюбите. А не бе, отиде. Бе, от кои изкачаха прилипите, бъде ме? Пак са някакви такива. Не, странни. Рипри. Добре, това ниво тук ми харесва. Само, че има много бобки. Ага, само не бобки това. О, Dark Bot. Тук да, тук по трупите се крият големи такива. Това по-реално не е за шубът някой. Мачай, аз тук трябваше съм с друга аура, аурата. Защо съм става? Коя аура искаш да се върна? Я нямаш. Сложи тази демичти. Ето да я ползвам аз. Аз ще сложа тази, която ни е за резистанс общо. Не, ето е за атак спид. И ще сложа талант юник. А, Даниел, сложи е това, бе. Чай, че ми стана жал за твоите ръкавици, братова. Бах ти, нуба, после защо да ми бил 80 000 кръв. Това сме яко демидж дилър. Я, лайтнинга, ооо! По 3000. 800 кабра то правим. Аз с монка. Как ти да... Ти дали да те пружна малко? Колко ти на тея демиджа? Колко ти е демиджа на тея? 1 100 000. Вие сте яко демидж дилърс. Между другото, вие са от 60 до 61 ще качвате супер бързо, там от 65. Ооо, това е някакъв шатен. Ми, защото е някакво бъгало човек. Много бързо се качваме между 60 и 61, не знам защо. Момче, 60 и... Може и мувовете с кел. 60 и 61, брато, ония с един квест го дигна днеска на филмчето. С един квест. Малки да ти кажа как дига, току-що качи 60 лева. Аз почти половина. Мило е. Те сигурно моловете просто изведнъж човек почва да дадат нова експириенс. Не, не, то как ми да си бил там на време, той знава да тъгай. Пак спи... Е, леле, ако беше експириенс, ще рано. И утре ще играеш цел ден на експерта, а не ми се правиш на пич. Как вече се ги намазвам. Не, Монка, поздрав от Крузейда, нали? Монка е истински безсмъртен герой, човек. Той май е поздрав от всеки. Всичко е въпрос на гер. Още един тюхен, братан. Се си паме. Ама, няма ли това да звезда, бе? Така и така. Джонга, стига ги плювава, врата. Между другото, като ги стреляш, трудят към тебе и ме караш само да ги дърпам. А това иска спири. Абе, ти не се безпокоява, ме, никой не мога му бие. Бе, то не да те убие. Е, гледай сега, примерно е то, гледай, ще го кайтам цел живот. Имам предвид, че става по-трудно, бе, човек. Когато стоят около мен и правя супер много демидж. Ооо, шет, много демиджа, мен. Малки, я губи този за тебе на 30 000 кръва. Май, ето не опасно, бе. Ооо, шет, и Frozen дойде. А това какво е дет ми гони? Ей, нова брони имам. С по-дебелина. Ой, 150 хи кръв, добре, добре. Мале... Малък напрегнатото ли е? Леле, а, това ги слова, бе, човек, край. Ние мога да кайтваме цял живот. Е, да, ама това нещо има много кулдаун, човек, глед. Дай през него ще ги кайтваме, гледай. Така. Добре, после някакви такива ни пада, бе. Вълци ли? Те само плуват малко, бе. Да, бе, нали разправят там, че нещо такава. Масла, ето, аз с какво правя, не са.
Втория ми, хватва са, какво стана? Пусни си Wall of Zombies. Внимавайте, Black Arcane. Малки, я да почваме това, бе. Аз имам някакво мухава, боръжи в гърба. Чакай, Сашко, кайта, бе. Чудове, пусни си Wall of Zombies. Скил ли е? Има руна да ето да ги такова, да ги таунта. Чай, че са... не мога тук. Още сме в побой. Wall of Zombies и коя е руната? О, шет! Шет! Това шампиона ли са? Чай, че са много човек. О, фак! Ле, ле, ле! Чак! Защо бягате там, където не сме разкрили, бе? Вие сте изроди, бе. И пулът още, гледай. Не, бе, не, бе. О, край, край. О, бъд так са вратле, видели? О, шит. Инфарктна ситуация. А, фак. Ще врат ке, вратле, а ти готиното. Не, никакъв шанс да умра, смисъл, аз имам спиритолог даже. А, ба ти забавната човек, гледай. А, такъв е, такъв е дърнали няма с барберна, това мога безсмъртен, братле. О, е. Тухенд. Брат, 315 виталити ножка. Какво ще имаш тук? Айде се от това. Малък имам гъртуан тук, гледай. Кой го там? Ще го слонаме са, споко, споко. Той ние почваме да участваме вече в боя. Гледай, Гъргантуана го бие. Ето го отзад някакви ме разкъсват, са, поемаме. Те са ще въвод гадинки. Де къде бегава към мене, бе? Ей, личиш, че не е играл лоу този приятел. Колко ден ще ме спокава? Много, брата, много. Некви по 10 000 критове човек е работа им. О, шит. Трябва да го взема. А, да, да ми проготвен сол. Мале, проготвен сол. Мале, ти стил, гледай оръжие вече по 1-4, братле. Еми... Какви вристовеш зверски? От утре сте си самички там. Не, ама утре пак човек, ама са станал късно. Давай, давай, супер. Ела ти давам тук някакви неща, да си ми подарим. Аз съм пред 62-я лева, давай, гледай. Трябва, че на торумата едно, брат, толкова успеете, съберете някакъв тъф, не си занявате демидж, мога ви дигам до 70. Малък е в града. Ето ти ръкавици, най-вероятно по-гри от твоите, пръстен по-гор, твой е сигурно. Аз нямам пръстен. Каска, лаши телки, дето се биеш с нея.